сме били, но вече не сме. Бяхме сираци, но вече не сме. Той дойде, беше на земята, нужно е да вземе път, понеже ние хората сме съмнителни, светни очи, страхуваме се, трябва да пипнем къде е той. И каза едно: ако аз не ида, той няма да дойде. По-добре казва, аз ида, за да дойде. Има още неща, за които ще ви кажа, но няма да го понесете. Той отиде и се върна отново по дух. Самия Христос е дух по дух. Защо? Защото Словото казва: няма да ви изоставя. Ще бъда с вас до века. Той сега е тук.